Уважаеми колеги, уважаема госпожо Председател! Тази папка, която нося с мен, съдържа писмата, които съм получила само през последните три седмици, с драматични съдби на български граждани и на дружества в резултат от пробойните, които съществуват в законодателството и порочните практики, които се използват и от банките, и от частните съдебни изпълнители. Един от най-сериозните проблеми за българските граждани е свързан с призоваването. С една практика, която въведохме, за да не бъдат бавени съдебните процеси, а именно възможността в случаите, в които не е намерен на адреса си един гражданин, да бъде уведомен за съдебно дело или за започнало изпълнително производство чрез залепване на обявление за действието, което трябва да бъде извършено. По този начин десетки граждани са усъмнали направо с продадени имоти, защото те така и не разбират, първо, че срещу тях е издаден изпълнителен лист в полза на банка или на друго монополно дружество, след това така и не разбират, че съдебният изпълнител е предприел действия за разпродаване на тяхното имущество, така и не разбират, че имота, в който живеят, е изнесен на публична продан, така и не разбират, че оценката на имота, който се продава, е в пъти по-ниска от действителната, така и не разбират за кога е обявена публичната продан, нито кога е продаден имота, и научават за това в момента, в който новите собственици отново чрез същия съдебен изпълнител влязат в техните жилища и ги извадят буквално от леглата. Да, има и такива случаи. И една от пробойните, от възможностите е несъвършенството в задълженията да бъдат надлежно уведомени българските граждани, че срещу тях се водят съдебни дела и още повече, че се водят изпълнителни производства. Ситуацията е още по-трудна и неприятна за гражданите, защото частният съдебен изпълнител няма никакъв интерес да уведоми гражданина, че е започнал срещу него изпълнително производство, включително действия по принудително изпълнение. Аз предполагам, че днес в парламента ще дойдат и хора, които са пострадали от подобно поведение, и ще могат и народните представители, и медиите да се информират наистина за разсипани човешки съдби в резултат на пропуските в законодателството. Да, факт е, че през 2007 година ние приехме изцяло нов граждански процесуален кодекс, впрочем натискани тогава от сегашния вицепремиер Кунева, която беше поела ангажименти пред Европейската комисия. Факт е, че тогава ситуацията беше различна, държавата вървеше напред и нагоре, икономиката, инвестициите, брутния вътрешен продукт, тогава хората вземаха кредити и можеха да ги връщат. Това е периода на 2007 година. След това в условията на криза нещата се обърнаха. Оказва се, че хората не могат да си плащат задълженията, и наистина това, което през 2007 изглеждаше добро и работещо, сега всички се убедихме, че не е добро, вредно е за българските граждани. Така че сме длъжни да направим тези промени. И една от промените е в призоваването. Тук трябва да бъде намерен баланс между това процеса, съдебния, наистина да бъде бърз и да не се шиканира чрез неполучаване на призовки и съобщения и прекалена формализация на призоваването от една страна, но от друга страна наистина гражданите да бъдат уведомявани за това, че срещу тях се водят производства. Не се ли притеснявате, уважаеми колеги, че включително и на вас, както и на десетки други граждани се е случило в един момент да се окажете, че сте страна по изпълнително производство, че то е приключило и че имуществото ви е разпродадено? Може да се случи на всеки, защото наистина законът е несъвършен и трябва да бъде поправен. Аз не мисля, че предложените текстове са извън обхвата на
обсъждания законопроект, защото това, което беше прието на представителите на Патриотичния фронт и специално предложено от господин Байрактаров на първо четене, третира именно възможностите на банките да си удовлетворяват кредитите от неисправни длъжници, а призоваването и уведомяването за наличието на такъв кредит е първата стъпка от този процес. Така че текста е в обхвата на приетия законопроект на Патриотичния фронт. Няма юрист, който да не е наясно, че се злоупотребява с призоваването, особено от частните съдебни изпълнители. Когато просто отиват на въпросния адрес, изобщо не разлепват съобщение, оформят съответните призовки и водят, че гражданина е уведомен съответното изпълнително производство, давайки си ясно сметка, че ще си спестят маса разправи, като изобщо не уведомяват длъжника. Извинявайте, обаче аргумента защо го правим сега, а не сме го направили през 2007 година е повече от абсурден. Миналата година бяхме внесли абсолютно същия законопроект. Абсолютно същия законопроект, който мина през комисия и който беше спрян на входа на пленарна зала, защото в последните месеци на предния парламент законопроектите, които се разглеждаха, влизаха в зала единствено и само с благословия и на парламентарната група на ГЕРБ. Така че ГЕРБ са тези, които не позволиха в предния парламент да бъдат обсъдени и приети тези промени, и ГЕРБ ще са тези, които отново ще застанат на пътя на промените в изпълнителното производство, на произвела на частните съдебни изпълнители, на банките и на всички останали монополни дружества. Да, аз признавам от тази трибуна, че законопроектът, който през 2007 беше проект в частта за призоваването, не беше съвършен. Най-нормалното нещо е, когато се види един процес как се развива, когато се установят злоупотребите, включително от страна на частните съдебни изпълнители, тези грешки да бъдат поправени. Защо, уважаеми колеги, заставате на страната на монополистите? И спрете да злоупотребявате с това какви прекрасни неща предлага Министерски съвет и какво ще се случи в пленарна зала. Ето го законопроекта на Министерски. Той е обявен на страницата на Министерство на правосъдието за публично обсъждане. Всички могат да го прочетат. Там и дума не става за промени в призоваването. Този законопроект на Министерски е едно нищо, което няма да реши нито проблема с частните съдебни изпълнители, нито проблема с банките на гражданите. Просто за да има с какво да си измивате ръцете днес. Така че текстовете са на масата, те не са извън обхвата на законопроекта. Гласувайте по съвест за или против. При водене на процес, когато дадено юридическо лице има юрисконсулт, обикновено пишат едни огромни юрисконсултски възнаграждения, които след това не се изплащат и които след това ответната страна е осъдена да ги заплати. Нито юрисконсулта си получава възнаграждението, нито пък ответната страна има възможност да заплаща такива огромни възнаграждения. Затова ние какво предлагаме? Ние предлагаме, да, да се присъжда такова юрисконсултско възнаграждение, но да се представят доказателствата, че то е платено на юрисконсулта. Нищо повече. Не считате ли това за справедливо? Така защитаваме и правата на колегите юристи, които работят като юрисконсулти в различни юридически лица, включително и в държавни учреждения. Затова ви моля, поне това предложение подкрепете, което наистина е правно-техническо. То няма някакъв политически или друг оттенък. То е свързано с една по-голяма справедливост, една защита на правата юрисконсултите да получават възнаграждение. Не може само адвокатите да получават възнаграждение. Там е ясно, клиентът си плаща и тогава бива защитаван. А тук се касае за това, че има някакво подчинено положение на юрисконсулта спрямо лицето, което управлява юридическото лице,
И често пъти тази подчиненост води до неплащане на огромните юрисконсултски възнаграждения, които се записват по делото. Затова ние искаме, колкото е юрисконсултското възнаграждение, представете доказателството, че е платено, и тогава то да има възможност да бъде присъждано спрямо ответната страна.